Излага предружителката, че ти си играя на криеница. Здраво ще загазиш, като се върнеш. Ако не си забелязал, правя каквото си искам. Пинки, не знам как да ти го кажа. Случи се нещо. Склайв. Лошо. Бюрото се върна. Спипаха го. Как така? Спипаха го. Какво стана? Поверих ти да се грижиш за него, Франк. Знам. Съжалявам. Има нов агент на бюрото, Лекс. Скарахме се и в следващия момент Клайв изчезна пред очите ми. Това е шанс да си го върнем. Преди Виктор беше бюрото. Претърси офиса му. И аз ще търся тук в 1905-та. Трябва да има координати къде е Хенри. Да се вмъкнем и щом влезем в бюрото, ще върнем Клайв. Добре. Займам се. Франк, дано се получи.